Започваме седмицата с една традиционно нетрадиционна рецепта. Палачинки, но от тиквички. За тях ще са ни нужни 3 яйца, 2 чайни лъжици горчица, 5 супени лъжици олио, 300 мл. Мляко, около 250 г. тиквички, сол, черен пипер, копър и около 1 чайна чаша брашно. Започваме като на едро настържем тиквичката, която предварително сме измили и обелили. Следва да нарежем на дребно копъра. След като сме видяли сметката и на копъра, чукваме трите яйца в купа и започваме да ги бъркаме, като паралелно с това им добавяме прясното мляко и брашното. Когато сместа стане хомогенна, добавяме солта, черния пипер, копъра, тиквичките и отново разбъркваме, докато всички продукти се смесят добре. След това се телепортираме на котлона, където подмазваме тигана с малко олио и да, олио, а не масло, защото маслото много лесно прегаря и потъмнява. След като намазним тигана, изсипваме черпак от сместа. Вече процесът е същия като при традиционните палачинки. Печем от тази страна, докато ръбчетата не потъмнеят, а след това обръщаме и печем и от другата страна до готовност. След това повтаряме процеса с тигана, намазняването и печенето, докато не ни свърши тестото. След това нашите тиквени палачинки са готови за похапване. Много си отиват с чеснов сос. Препоръчваме. Да ви е сладко!